Защо 61% от хората в България живеят в енергийна бедност? Защо нормално отопленото жилище се превърна в лукс? А защо в България продължаваме да се отопляваме на ток? Гладни бунтове ли бяха протестите през февруари или хората имаха основания да търсят своите права срещу монополите? И срещу кои монополи? Сред експертите все още няма единодушие за цената на тока. 1900 мегавата вятърни и фотоволтаични мощности, спекулативна схема или опазване на българската природа. На какви енергийни мощности да заложим за бъдещето на България? Виновни ли са инвеститорите в енергетиката или също са жертви на прехода, отлъгани в капана на неефективната българска икономика? От много време най-острите въпроси на енергетиката в България не бяха поставени на публичен дебат. Стигна се до тежка ситуация на масови протести, до напрежение в редица градове и оказване на натиск върху производители и разпространители на електрическа енергия и на други публични услуги. Ние, експертите и икономисти, представители на граждански, на младежки сдружения, не се притесняваме да поставим на публична дискусия най-парливите теми. Има ли наистина енергийна мафия или това е медиен балон? Може ли България да направи целият този отрасъл открит, прозрачен, ефективно работещ и да се конкурира на международно, на европейско равнище? По тези теми Съюзът на икономистите в България и цяла група граждански организации организират експертен форум на 16 този месец сутринта от 10 часа в София Прес. Елате да намерим заедно отговорите. Енергийна бедност, цени на тока и права на потребителите. Това е темата на експертната кръгла маса. Най-острите въпроси от дневния ред на българската енергетика чакат отговор. Ние не се страхуваме да ги задаваме. Не се страхуваме да питаме за неща, които бяха забранени за дискусия през последните 20 години. Сваляме маските.